Гледай, сега ще виж фактчета. Сега ако дръпнеш, ще видиш погледни. Дали се успее от там? Не, той ще го спре, иначе не успее. Защото има глайд крило. Добре, видя как не трябва да е. Това ще много добре за ти условия. Добре, ама си там да го преходиш. Аз ако излета така, аз много съм отвикнал. То пленник ли ще правиш, бе?